Областният лидер на политическа партия ГЕРБ във Враца Петя Аврамова каза, че всички кандидати в листата за народни представители са местни хора, добре познати в региона. Има включени представители на здравеопазването, на енергетиката, на земеделието. Всички те са местни хора, добре познати в област Враца. Живеят, работят сред своите съграждани, от които ще търсим доверие на 26 март. Красен Кръстев, кандидат за народен представител, направи отчет на работата си в 43-тото Народно събрание. Мен основната тежест беше законодателната и второ работа с хората, работа с приемни срещи и да се срещна с обикновения човек, да видя неговия проблем, да му го реша и ако е възможно да помогна на голяма група от хора в област Враца. Председателят на групата Общински съветници от политическа партия ГЕРБ Иво Ралчовски бе категоричен, че всички 12 човека в листата са достойни хора. И тези 12 човека, които са в листата, са достойни хора. С всеки от тях бихме могли да работиме. Ние сме заинтересовани с колегите на общински съветници в следващото народно събрание да имаме представители, които да милеят за област Враца и в частност за областния център. Политическа партия ГЕРБ регистрира пълна листа, в която са включени 12 кандидати за народни представители. На първо място в нея е инженер Петя Аврамова, следвана от Красен Кръстев и инженер Найден Найденов.